Иванчо поидел на училище. По коридорите го срещна класния ръководител му, вика: Иванчо, ел те питам нещо за малко. Абе, вика, подсъкри да ти кажа, с нощи, понеже така се напихме, ако може от некъде ми намериш зелев сок, ще ти пиша 3 за срока и 3 за годината. Иванчо вика: готово, господине, след малко се връщам. След малко идва Иванчо, носи една така голема препълнена паница с зелев сок. Господина фрасна екс, вика: Иванчо, това е елексира на живота. Иванчо вика: господине, мога да ви донеса колкото си посакате, понеже от миналата годин, откак се удави котката обидония, никой не близви, никой не пие. Учител с погнуса фърля паницата от земята и удра, а Иванчо се фаща за главата и вика: мали, господине, вика, са ако разбере баба ми, понеже у нас и пикаше от тази паница, ще й стане лошо.